Български предприемачи в Англия се обединяват, за да си помагат. Присъединете се към нашето уникално събитие Speed Networking на 18 май YMCA Warren Street. Това е вашата възможност за бързи бизнес срещи и обмян на контакти в динамична и вълнуваща среда. Не пропускайте шанса да разширите мрежата си от контакти с помощта на нашите организирани бързи срещи, както и да участвате в различни презентации на участници и на важни теми. Основната ни цел е да създадем една платформа за лице в лице срещи, които да допринесат за развитието и успеха на вашия бизнес. Използвайте този шанс да се срещнете с множество едномишленици и да обогатите вашите бизнес взаимоотношения. Ние ви очакваме на нашето специално бизнес събитие, където ще имате възможността да презентирате своя бизнес и да се запознаете с още повече представители на нашата българска бизнес общност. Елате и прекарайте този ден с нас. Нека заедно създадем стойностни връзки и нови възможности за един много успешен растеж. И така, станете част от нашата българска бизнес общност.